Ja, für uns war heute wichtig, dass Kuwait-Pule gewinnt heute. Das war die Voraussetzung. Ich meine, ihr habt den Kampf gesehen. Er hat sicherlich die Aktivitäten ausgestrahlt, war sicher der bestimmte Mann im Ring. In manchen Aktionen kann das vielleicht noch ansehnlicher aussehen, aber man hat, eins muss ich sagen, wie Kuwait sich für diesen Kampf vorbereitet, verdient von den Trainern unheimliche Achtung. Und das ganze Team, was hier gearbeitet hat, sollte ich als Trainer mal ein großes Lob aussprechen. Das hat mir wirklich gefallen. Ich habe mich richtig heimisch gefühlt und das ist eine schöne Sache. Да, искам да кажа на първо място, че за нас беше най-важно да победим. И това се случи. Вие всички видяхте как на ринга Кубрат излъчваше авторитет. Това няма дори нужда да го коментираме. Но трябва да кажа още нещо. Зад Кубрат Пулев стои неговата подготовка. За неговата подготовка е отговорен целият отбор. И аз, разбира се, като треньор. Поздравявам всички от нашия отбор. И трябва да ви кажа, че тук и сред тях се почувствах като у дома си. Erste Mal so eine große Veranstaltung organisieren. Da haben wir viele Unterstützung. Ich brauche mich nicht wiederholen. Ich habe gedacht, ich bin in Bulgarien zu Hause. Schönen Dank. Аз искам да допълня още нещо. Кубрат не се беше боксирал вече година и половина. Въпреки всички тренировки, въпреки неговата мотивация, все пак остава факта, че ситуацията на ринга, когато сме в истинския бокс, нещата са различни. Още един път искам да подчертая, че Кубрат има в главата си визия за това, което той иска да постигне. Да, той е много самокритичен, но това означава само единствено, че трябва да продължаваме да работим напред, за да имаме нови победи. И отново да поздравя екипа, той е невероятен. Искам да кажа отново, че се чувствам страхотно в България и сред тези хора.